Здравейте, приятели! Днес за вас ще приготвя броколи с сметана, синьо сирене, моцарела и кашкавал. Тук съм почистила и измила около 400 грама броколи, които са свежи, измити. Ето така съм ги отрязала на цвечета. Синьото сирене ми е 50 грама, моцарела 50 грама, сметана около 100 и кашкавал за накрая и малко масълце. Приготвила съм си тенджера с вода, в която съм сложила и сол. Водата ни ври и си добавяме броколите. Ще варим броколите около 5 минути, за да не са много сварени. Докато броколите ми завират, съм си приготвила една касерола, в която ще направя сметановия сос. 100 грама сметана, казахме. След като заври, ще сложа синьото сирене и моцарела. Сметаната ми кътри вече. Слагате си я на по-слабен огън. Добавяте синьото сирене и моцарелата. Малко черно пиперче. И бъркате. Броколите ми са готови. Ето, така изглеждат. Тук съм си приготвила вода с лед, в която ще изстудяваме броколите, за да останат зелени, да не се преварят, защото все пак още веднъж ще се подложат на топлинна обработка, защото след това ще ги печем. Така разбърквате и после отсейвате, след като са охладени. Броколите съм изсипала в намазнена тавичка с масло, с половината масло, защото съм си сварила и картофки, с които ще доукрася нашите броколи, но после ще видите. Ето, сложила съм и соса, поляла съм броколите и сега отиват в фурната. След 20 минути, ето, така изглеждат и посипваме с кашкавал и отиват само леко във фурната, доколкото да се разлее кашкавала. Забравих да ви кажа, фурната ми е на 180 градуса. Картофите ми са нарязани така. Магданоз и копър също са нарязани наситно. Тигана съм си приготвила и съм си включила котлона. Слагаме маслото да се разтопи и леко ще затоплим картофите. Който обича с чесънче, може да се сложи в картофките и чесънче. Маслото ми се е разтопило. Сега слагаме картофките.
лесно. Просто трябва да се затоплят леко. И да получат цвят. Картофите съм посолила и черен пипер съм поръсила. И така, обръщате всички картофи. Така изглеждат моите броколи с сирена и сметана. Сега ще сервираме. Ето, картофите са готови. Ще им сложим малко чесънче за аромат. Виждате ли, вече са се получили цвят. Изключваме тефлона. Сега подреждаме всичко в чиния. Уха е невероятно. Има чесънче. Ето, така изглежда. Копърче на картофите. И магданос на всичко. Тук малко чинията не се изцапа, но сега ще изпършим. Ако ви е допаднала рецептата, ако все още не сте се абонирали, моля ви, направете го, харесайте моите видеа. С това ще покажете, че сте ме харесали. Благодаря ви и до нови срещи. Да ви е вкусно!